Никога не трябва да се повтори Хирошима и Нагазаки. Никога не трябва да се употребява повече атомно оръжие, тъй като това е върха на човеконенавистната политика изобщо в световната история. Еволюцията на оръжията е от каменната брадва до атомната бомба и атомната бомба е най-съвършеното оръжие, дано да няма, дано да се изобретат други по-съвършени оръжия. През 1997 година президента на републиката предостави камъка на музея, като ние поехме ангажимента, тогава беше друг директор, да всяка година да организираме тази церемония. Впоследствие вече това, точно 20 път се пада, да, да, тази година, от 1997 до сега 20 пъти. Иначе камъка 1991 година е предаден на посолството в Япония, след това пристига тук в Министерството. 188 такива камъка през 1991 година са направени. Това са камъни от гранитни камъни от уличната настилка на Хирошима, в място, което се е намирало на 200 метра от атомния взрив, от центъра на атомния взрив. Впоследствие върху всеки един от тези камъни е направен барелев на японската богиня на милосърдието Канон. Това е един от главните богове в Япония. И тези камъни са разпратени на 188 държавни ръководители в 188 държави. Днеска през целия ден ще бъде отворен музея от 10 до 18 часа. Входът е безплатен. Тези посетители, които искат да напишат своето послание за мир, има възможност на специална бланка, върху която е изобразен, върху която има снимка на камъка, се пишат тези послания. Впоследствие ние ги архивираме и вече имаме един архив от 5 години такива послания, които събираме. Предполагам, че в някакъв момент, тъй като са много интересни нещата, едно обикновени хора пишат за атомната бомбардировка и против нея, ще ги архивираме и бихме търсили начин да ги издадем.